Този ден продължава. Любомир Каримански от Коалиция Заедно е на пряката ни линия. Здравейте, господин Каримански. Здравейте. Освен кандидата за депутат, освен един от съоснователите на тази коалиция заедно, която влиза в битката за 49-я парламент, вие сте бивш съветник на министъра на финансите настоящия Росица Велкова. Изненада ли ви, искам да започнем с тази тема, изненада ли ви доклада на Министерството на финансите? Знаете, той беше разкритикуван по отношение на използване на думата фалит. Включително и БНБ излязоха с позиция некомпетентни и безотговорни твърдения. Промяна на курса лев евро е невъзможна. Казаха от БНБ. Честно да се признае, изненадаме, да. Не очаквах да има непремерено действие от страна на Министерството на финансите и на министър на финансите. Особено в настоящия момент, в един толкова чувствителен и врящ момент, в който виждаме политиците, които се напреварват да спекулират с различни теми. Изненадаме това, че една такава тема, като ако щете и валутния борд, и като курса лев-евро, се засяга абсолютно без да има защо в момента. Това ме изненада неприятно, казвам го, с болка и с така едно усещане на наистина на липса на отговорност от страна на хора в Министерството на финансите. Доста силни думи използвате като липса на отговорност спрямо хората, с които сте работили. Мога да ви защита? Вие бяхте, пак казвам, съветник на госпожа Велкова. От кога не сте и съветник и как се промениха нещата, за да говорите днес по този начин? Не съм от повече от един месец не съм съветник. Днеска сме 17 март, аз не съм съветник от 14 реално февруари. Сравнително повече скоро. Повече от един месец. Моля? Сравнително скоро казвам. Какво се промени? Да, какво се е променило скоро според вас? Ами първо аз не знаех за такъв доклад, че се готви изобщо. Докато аз бях в Министерството на финансите, не се готвеше такъв доклад. След това няма как да си обясним, и за мен е изключително странно, необяснимо, как така може да се засяга темата за риска на валутния борд, отпадане на валутен борд изобщо, при положение, че и госпожа Велкова, и цялото Министерство на финансите много добре знаят какви международни валутни резерви ние имаме и че те са толкова достатъчни и толкова надежни в момента, че няма никаква опасност от това. Напротив, хората трябва да са спокойни, че стабилността на валутния борд е факт и ще продължи да бъде факт. Друг е въпроса на този доклад, защо е необходим сега точно по този начин да излиза. И това, което аз смятам, че беше по-нормално и разумно да се направи, е да се дадат финансовите мерки за справяне с реалната ситуация, с трудностите и с проблемите на хората в търговската мрежа и в за всяко едно домакинство. Това беше по-скоро провокацията, която докато аз бях съветник на финансовия министър, отправях към и финансовото министерство и към правителството. Господин това Каримански, е само искам да ви попитам. Да, само за да не скачаме на друга тема, искам да ви попитам още нещо. При мен беше Николай Кавърджиклиев от БСП, който определи ситуацията като влизане на служебния кабинет рязко в предизборната кампания. Вие виждате ли нещо подобно в този доклад, появата му сега и начина по който беше представен той? Знаете, медиите се хванахме за думата фалит. Пак казвам, дали тя е била извадена от контекста, от зададен журналистически въпрос или нещо друго. Факт е, че на следващия ден госпожа Велкова излезе и каза, за фалит не може да се говори към момента. Няма риск. Силно се надявам, че думата фалит е извадена от контекста. Силно се надявам на това, че
че всичко това, което е представено от госпожа Велкова, е била да алармира обществото за как се движат финансите на държавата. Но забележете, това, което чух и преди малко и политици, нека да не се пробват на тема как да се управляват финансите, при положение, че политици бъркат, че в страната може да се прилагат инструменти на монетарната политика в условията на валутен борд. Това е недопустимо в момент. Нека да бъдем точни. Не знам, както чувам и другите, аз за това не искам да вземам страната на политиците, и именно за това от коалиция заедно ние сме извели икономическите и финансовите проблеми на преден план пред политическата идеология и извеждаме експертизата, такава, която е необходима в частта на икономиката, финансите и правото, на преден план пред всички онези политически боричкания и абсолютно нескопосани и непремерени думи, които чух през последните два дни. Не може някой да сравнява сметката в БНБ на държавата, да го кажем по-простичко, с дати, които са абсолютно нерелевантни. Когато сравняваме нещо, ние трябва да го сравняваме в два крайни периода. Ако сравняваме към 31.12.2022 година, трябва да сравняваме с 31.12.2023 година. Това, което чух от политиците, и то от водещите политически партии, трябва да е срам за тях. Защото няма как да сравняват края на 2022 година с февруари месец през 2023 година. Това са абсолютно нерелевантни сравнения. И аз се чудя откъде на къде, от коя позиция, от висотата на какво те правят цялото това нещо. Какво мислите по отношение на заявката, която направи служебния кабинет за намаляване на разходите по министерства с 10% на министерство? Това беше числото, което беше посочено, ако не се лъжа. Освен това, да се върнат онези ставки, онова ДДС, което беше или намалено, или премахнато изцяло в различни сектори. Отговора на бизнеса знаете какъв е. Готвят се протести, най-вероятно ще има такива. Ресторантьорите го заявиха в транспортния бранш, доколкото разбрах, също има напрежение. Според мен това, което не трябва да прави един служебен кабинет, е да прави политики. Служебният кабинет трябва да отрази ситуацията такава, каквато е, да изготви една рамка, базова рамка за бюджет, без да има каквито и да е политики вътре. Нека да остави, като се естествено приложи 3% дефицит по възможност, тъй като знаете, че Европейската комисия вече взе решение, че макрорамката за следващите 3 години трябва да бъде задължително с дефицит под 3%, за да спазиме всичко това, което е записано в пакта за стабилност. Това може да стане естествено по няколко начина и надявам се служебния кабинет да се опита всички тези начини, които не касаят законодателни промени, да бъдат приложени. Но силно се съмнявам, че без промяна в законодателството ние може да влезнем в този 3% дефицит. Каква промяна в законодателството конкретно би помогнала в тази ситуация, ако влезем във вашата хипотеза, за да имаме под 3% дефицит? Ами ако искате, дори това, което е като предложение за облагане на свръхпечалбите на всички фирми, то трябва да мине през парламента. То не може без санкция на парламента, тъй като в момента регламента, който касае такъв тип облагания за свръхпечалбите, имам предвид, такъв тип облагане на свръхпечалбите е единствено за енергийните дружества. Тоест, това трябва да бъде санкция на парламента за останалите дружества, ако искаме да приложим такава мярка. Ако искате мярката за ДДС-то и за възстановяване на някои ставки на 20% и забележете, ние бяхме категорично, лично аз бях категорично против да бъдат пипани каквито и да било ставки. Защото ето до тук ще ни доведе цялата ситуация, ако ние тръгнем да спекулираме с ставките, които не оказват никакво, почти никакво или минимално влияние върху цените на стоките и върху това крайният потребител да има по-висока покупателна способност. Точно поради тази причина имаме нужда от парламент. Ако щете, дори промяната на КЗК и КЗП, Комисията за защита на конкуренцията, Комисията за защита на потребителите, има необходимост от парламент. Това е ключовото. Изтеклата давност
изтеклата давност на Комисията за защита на конкуренцията и това, че колеги от най-големите политически сили започнаха икономисти, уж колеги, затова казвам колеги, иначе не би ги нарекал колеги, но започнаха да се заиграват с Комисията за защита на конкуренцията едва след като аз повдигнах всички въпроси. Нека да бъдат така отговорни, че точно те избраха тази комисия и тя не се е променила изобщо. Комисията за защита на конкуренцията е в същия състав, какъвто ГЕРБ и статуквото са я гласували едно време. В 49-я парламент предполагам, че този въпрос би следвало да бъде разрешен след като е изтекал мандата на КЗП. КЗК, да. Крайно необходимо е да бъде разрешен този проблем. Крайно необходимо е да бъде разрешено как КЗП ще защитава потребителя през държавата. Защото нека да не се заблуждаваме. Държавата е част от пазара. И като част от пазара, държавата трябва да се грижи за потребителите. Господин Каримански, връщам ви на мерките. Друга мярка, която се обсъжда от служебния кабинет, е налагане на таван на надценката на различни стоки. 10%. По-скоро на малката потребителска кошница. Между 50 и 100 продукта от малката потребителска кошница. Какво мислите вие? И по този въпрос. Поощрявате ли такава мярка? Ще проработи ли? Какъв ще е ефекта? Временна ли трябва да бъде тя? Честно казвам, такава мярка лично аз съм провокирал вече. Може би така и докато бях и като съветник и сега в момента в коалицията. Тази мярка, която ще бъде временна мярка, подчертавам, това е временна мярка, която е за малката потребителска кошница за определен тип стоки, съществува и в Европа в много от държавите. Това не е таван на цените. Таван на цените според нас е погрешният начин, по който може да се изобщо да се така да се защити потребителя по някакъв начин. Защото в европейските практики и в Германия, и в Франция, и в малките страни, дори в Словения има за защита на потребителите чрез таван на надценката. Ще проработи ли обаче това, господин Каримански? Да, защото ваш колега пак в предизборната кампания преди малко в студиото ни каза това как ще реши въпроса, след като ще започнат да се натискат пък производителите да произвеждат с по-висока цена. Един вид стоката ще излезе от производствената база на по-висока цена, за да може отново да си достигнат до производителите трябва да покажат цена, в търговската мрежа. Разбирам. Нека само да изясним едно нещо. Без контрол от страна на държавата на това дали се следват икономическите, производствените и всички от тези инфлационни процеси няма как да стане. Когато се произвежда, ние във всяко едно производство има определена икономическа логика, следвайки процеса на производството. И тогава, когато пред един орган себестойността на една стока не може да бъде защитена в производствения процес, а тя умишлено бива или по картелно споразумение, или по монополно споразумение, това трябва именно да бъде предмет на проверка на контролните органи. Нека да бъдем наясно, че органите трябва да работят. Регулаторните органи за това се създават. Иначе не виждам защо да плащаме заплати, и то много високи заплати, на Комисията за защита на конкуренцията, например. Комисията за защита на потребителите. Между другото, днес служителите протестират с искане за повишаване на техните възнаграждения. След малко даже ще се включим от протеста. Може би... И то увеличение на заплатите с 60%, което не е малко. Нямам обаче никаква представа какво е средното възнаграждение на служител в тази комисия. Така че ще имаме възможността да научим след малко от нашия колега Цеца Алексова на място. Кажете ми на финала... Понеже част от мерките, които припознавате за свои в тази предизборна кампания, ги казахте вече, на финала разубеждават ли ви, демотивират ли ви социологическите проучвания, които излизат? Не ме демотивират. Искам да подчертая нещо, което да стане много ясно и на вас, и на вашите зрители. Ние в коалиция заедно сме наясно и сме стъпили здраво на земята.
И затова коалицията знае много добре, че ако мине 4% бариера, ще направи всичко възможно да реализира мерките. Но ако не мине, ние не разчитаме на субсидията, защото една коалиция не получава субсидия. Подчертавам, не получава субсидия. Тоест, ние не се борим за точно за това, за което спекулират и много от вашите колеги и други, че биха се борили по-малките, за да получат някаква субсидия. Не, това още веднъж показва, че нашите намерения са наистина да променим нещо и наистина да въведем нещо. Аз много се радвам, че повечето от политическите сили, след като предложихме някои неща и след като излезнахме с програмни приоритети, като че ли ги припознаха и ги прихванаха, това само означава, че диалог може да има, може да направим нещо наистина заедно с всички и ние искаме да вървим в посоката на обединението, а не на разединението. С всички ли може да има диалог коалиция заедно? Коалиция заедно може да има диалог с тези, които загърбват политически и религиозен фанатизъм и извеждат икономиката и проблемите на хората на преден план, на първи план. Защото без разрешаването на тези проблеми няма как да минем напред. За мен, кои са тези формации, начин, които го правят според вас в момента, да ги назовем? Тоест, вие ги назовете. Има личности и има хора с характер почти от всяка една формация, която могат да обърнат нещата вътре в самата формация. Не мога да кажа дали биха я променили или не биха, но има такава възможност. Добре. Имате възможността вие пък сега да кажете номера на своята бюлетина и защо хората да изберат вас. Само на финала искам само едно изречение. За мен единственият начин, както в България, така и в Европа, да се справим с така наречената модерна демокрация е именно децентрализирания подход. Затова ние искаме да имаме децентрализация хоризонтална и вертикална в страната, такава, която обаче да бъде с определени отговорности и контрол. Затова от коалиция заедно с бюлетина номер 8 смятаме, че може да се справим с икономическите и правните въпроси на страната и проблеми. Благодаря ви. Успех, господин Каримански, в предизборната кампания. И аз ви благодаря за това включване. Предизборния каш да го видим сега и отиваме именно към протеста на служителите на Комисията за защита на потребителите.